кучето, на мечето. Обърка се да му се хвърлят. Разиграх се. Не бе екстра. Ника. Така, много добре. Обясня малко. Всъщност сега на колко са? Кой ден има? На 14. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6 седмици. 7. Какво следва? 7, 49. 49 дни. Това ще е новото клипче за YouTube. Бучето как му е закапало? Да се обаждаме, че ще ни плесна по YouTube. После Волен може да си направи новата кампания с даковците. Че със сватбата на уния не успя. Не видели какво е направил това. Ги пил от YouTube на сватбата на някакви и я качил като предизборен клип. Кой? Като? Волен Сидоров. О, не съм го гледала. Това е борбано. Поред мен някой иска да ми се качи на ушите. Не бе, не го взимай. Чарли, маймуно. Млади се накача. Чарли, кажи здрасти. Да. Раздават целувки на камерата. По-полека си, като ми бандит. Ходи да играеш сега там. Ходи да играеш. Стига се гуши при мен. Гушко, който си. Драги си гушки. Драги си играй. Айде. С кой е най-гушливия? Най-древният. Бялото. На гръбниче. Той е най-гушливия. Той е най-гушливия, да. Той е най-котичкия. Ти ли си най-голямия гушло? И това раздавай целувки. Ти ли си гушлото? Така ще стане готино, защото ще имаме снимка и с мамчето. Да се види какъв хора го излъгва.